Чакай това. Това е много сега. Лекичка, мамо, само няма да блъскаш. Как да блъскаш, защото ще се удари чика. Сори, кажи, бабе. Той още е малко детенце, дядо. Бебенце, мама. We're going in Jenna. Блъскаш, мамо, може да блъскаш. Ай, той за да се Там го пайка такава. Отиди да се гушнеш до кака да легнеш, бабо, хайде. Легни до кака. Сладките ми те. Хубавите ми деца на баба. Дани, ти обичаш ли кака, бабо? Да? Дани, ти обичаш ли Дани? Да. Ow. Ow. Hey, what y'all doing? На български, мамо, на Дани. Той разбира само на български нищо. Ow. Hey, why'd you boo me? I'm sorry. Какво викаш, а? Ко кажеш? Ow. Какво става? Лека, мамо, няма да се Дани, блъскачи. внимателно, не блъскай. Няма да внимаваш. Какво става? Не се блъскачи. Няма да се блъскачи. Играйте без да се караш. Има батко. Какво, маме? Върхи го викам на Ма това. изядох. Това That's a play. да стиска, ако не го изядох. Да, Дани, една. Това е мама на цветенце такова. Той сега ще се за нея. Ти поработва интересно, ти малко, ако ти не се разберат. Опа! Трябва да си Ти поработва интересно. Get up here. Hey, man. Ow. Кама. Това е български да. Дари? Дани, не те разбира като му говориш на английски, бабче. Опитай се да му говориш на български, мила. Ow. Кой го ще кака? Той само с един да Дани, не блъскаме, дядо. Играйте си без да блъскаш. Блъскай как? Ow. We're okay. We're okay. Той знае само на български говори, улица, той не може на английски да говори. Race cars. Race car for you. Полискар. Race cars. Hey, this was my race. А ще получиш какво? Wow. My boat. Oh, my race cars. Race cars. Let's get in here. Come on, let's go in. Ow. Ow. Я мак ще бъде успех. Не викаш толкова силно. Аз не се ритните. Not me. No. No. Мама, никой не иска да го изнаш. Кака. Кака. No, not me, not me. Детето е зажадняло за дете. Да, Иска дете. Ага. Как? Ама махай се.